На 2 юли това е по света и у нас. Добър ден! Втори ден продължава да бушува пожарът в резервата Бистришко бранище на Витоша. Пожарникари, горски служители, спасители от гражданска защита и доброволци участват в гасенето. Също и два военни хеликоптера, които пускат над 3 тона вода при всяко прелитане. Включваме от мястото нашия репортер Зоя Велинова. Зоя, локализиран ли е пожарът или все още има...